Всички държави са слабо подготвени да противодействат на хибридните заплахи, а за да се справим ефективно са необходими общи усилия на всички възможни структури, включително и на неправителствените, подчерта още директорът на информационния център Владимир Миленски по време на форума. Механизмите са очевидно да се създаде институционална способност да се анализира ефекта от заплахите, ефекта от атаките, да се оформят подходящите решения за противодействие, но също така и да се предвиждат евентуални бъдещи заплахи или заплахи, които съществуват, но все още не са се проявили, и срещу тях да се води изпреварващо действие, и разбира се това действие на информационното поле. Според бившия министър на отбраната Велизар Шаламанов, хибридните атаки имат основна цел – намаляване на единството на НАТО, Европейския съюз и колективния Запад. Той посочи като сериозна цел информационните системи на страната ни да бъдат напълно оперативно съвместими с системите на НАТО, за да бъдат избегнати киберзаплахи, а за справяне с дезинформацията очерта няколко механизма. Изисква се подход на цялото правителство, на цялото общество. Това започва от медийна грамотност, от критично мислене, стига до стратегическа комуникация от страна на лидерите, но минава и през чисто технологични способности за разкриване на дезинформация, за разкриване на мрежите, които генерират дезинформация, мрежите за финансиране, и съответно най-силният инструмент това е контрразузнаване, тъй като дезинформацията в повечето случаи е свързана с неприятелска страна. Днешното събитие е поредното организирано от Центъра за изследване на демокрацията в България, касаещо противодействие на киберзаплахите в страната ни.